Здравей и добре дошъл в тази водена медитация. Предлагам ти алтернативен начин да медитираш за дните, в които си потънал в задължения и не намираш време за себе си и твоя вътрешен мир, но усещаш, че се нуждаеш от него. Ще те заведа в медитативно състояние, докато си под душа и правиш нещо толкова обикновено. Ти реши, ще се възползваш ли от тази възможност да превърнеш ежедневния душ? Твое време за медитация, връзка с тялото, водата и душата. Приготви се да влезнеш под душа. Свали дрехите и остани с твоето съвършено голо тяло. Си готов влез под душа. Пусни водата. Нагласи температурата, която ти е най-приятна. Намокри се. Усети как водата се стича по тялото. Поздрави я. Тя е свещен елемент, който взаимодейства непрестанно с теб. Водата има съзнание. Благодари. Благодари, че достига до теб. Виж връзка с водата, вземи сапуна, душ гела, с твоя любим аромат. Помириши го. Наслади му се. Наблюдавай какви емоции събужда в теб този аромат, какви мисли, какви чувства. Сега насъпони се тялото си. Мини през всяка част на тялото с абсолютно съзнание. Колко уникална е тази част. Колко съвършена е. Какви функции извършва. И как без нея твоето тяло не би било същото. Ако го усетиш, дори и кажи: благодаря ти, обичам те. Повтори го и на глас. Благодаря ти. Обичам те. Ако усетиш така, смут или неприязъм към някоя част от тялото, която сапонисваш, използвай думите. Извинявай. Моля те, прости ми. Обичам те. Благодаря. Премени през цялото тяло с благодарност и любов към това, което е. Към това, което си. Когато си готов, изпъкни сапуна. Усети отново как водата се стича по цялото ти тяло. Пусни ги. Нека водата ги отнесе към майката земя, която ще ги преработи. Наслади се на усещането как водата те пречиства. Отдай се на момента и чувствата си. Ако имаш мисли, които те разсейват, просто ги остави да отминат. Не ги съди.
благодаря ти, че се отдаде изцяло на това преживяване. Сега можеш да продължиш твоите дейности придружен от телесна, емоционална и ментална лекота, които ти сам създаде в себе си. Thank you.